пея на живо. Добре, а като малка си мечтава да станеш гимнастичка. Да. Акробат, нали така? Да. Добре де, как така искаше да станеш акробат, пък стана певица и то толкова добра и толкова... Майка ми е виновна. В Гълъбово, аз съм от малък град, това е до Стара Загора, ТЕЦ Марица изток, Да, там знам, да. постоянно сме обгазени, може би и затова имаме такива гласове. Хубави. Да, и Десислава и тя е оттам, да. Да, знам. Така че майка ми е виновна. Аз тръгнах по този път с акробатиката. Много мъничка бях и бях доста гъвкава, доста добра по акробатика. И в един момент учителката ни забременя, преместиха се в Стара Загора, останахме без учителка по акробатика и всъщност тогава продължих с пеене. Майка ми всъщност откри, че аз имам дарба. Как откри майка ти, че